Здравейте, приятели! Аз съм е Юлиан Маринов от Flashgate и в днешното видео искам да се фокусираме малко върху това. А, то е едно допълнително видео за това какво да правим през това време, през което сме до някъде парализирани а, или поне ограничени в бизнес развитието си. Много бизнеси. Много бизнеси до някъде сме а, ограничени. Много е вероятно твой бизнес също да бъде леко ограничен. Uh, и това да създава малко свободно време или пък напрежение от теб, мислейки за това, добре, какво да правя, за да се подсигуря. Защото в момента, в който uh, съвсем скоро ще преминем този период, съвсем скоро ще мине този вирус или поне най-агресивната част на тази пандемия. Но uh, след това няма да бъде много лесно, защото навлизаме в економическа криза, която с която ще трябва да се справим всички. Следователно, който сега направи а, правилните стъпки към това, в момента, в който се освободим от тези ограничения, да е дни гърди напред, автоматично неговите шансове за оцеляване и за израстване са много по-големи. Така че тези оставащи дни или седмици до края на, на тези ограничения, които имаме в момента, е много смислено да ги използваме за маркетинг и конкретно това, за което искам да говоря в това видео е да даваш. Как да даваш? Помогни максимално на потенциалните си клиенти. Сега, тук много, много хора с бизнес биха си казали какво значи да им помогна на потенциалните клиенти? В смисъл, не трябва ли аз да помогна на себе си за да продавам повече? Това обаче, което тези хора не разбират е, че начина да продадеш не просто голямо количество днес, а начина да продаваш редовно е да имаш редовни клиенти. И да спечелиш един редовен клиент не е нещо, което става просто е така. Един редовен клиент се печели с доверие. Печелики доверието му. Доверието му го печелиш, показвайки, че ти си готов да даваш, а не си някой, който постоянно иска да взима. Има хиляди начини. Но когато говорим за онлайн маркетинг, което е най-лесният маркетинг и най-известен в момента, това означава просто да правиш нещо, което да му бъде от помощ на този твой потенциален клиент. А, не веднъж съм казвал, този YouTube канал има две цели. Едната цел е да привлечем вниманието на нашите потенциални клиенти. Втората цел е да бъдем полезни на хора, които не са наши потенциални клиенти в момента, защото, примерно, имат а, малък бизнес или сами си работят и нямат възможността да инвестират в някаква дигитална агенция, която да им създава съдържание или да им движи да онлайн маркетинга, което е напълно разбираемо. Но ние помагаме на тези хора, защото ти най-вероятно си такъв човек. По-големия процент от последователите на този канал сте такива хора. И въпреки това, ние го правим. Но докато го правим. Ето, давам ти пример в момента. Докато го правим, ние създаваме едно доверие и създаваме едно доказателство за това а, какво правим и как го правим и как разсъждаваме. Нещо, което ако просто платиш за една фейсбук реклама или просто имаш готин сайт, е много по-трудно да го предадеш като съобщение. Това е причината, първия ми съвет, да бъде давай максимално под формата на помощ към твоите потенциални клиенти в момента. Защото това дори може да е малко свободно време, което имаш, може да е много свободно време, което имаш, ако ти го инвестираш в даване, ще ти се върне. И няма нужда ти да се опитваш да си го вземеш обратно. Ще ти се върне самичко. Това е просто ти го гарантирам на базата на моя личен опит и на доста години вече. Доста години, не 20-30, но говоря за 10 годишен опит давайки. И, и аз не спирам да давам, защото виждам, че колкото повече давам, аз толкова повече получавам обратно. И никога тази стратегия не ме е разочаровала. Въпросът е, че рядко съвпада с менталитета на един бизнесмен. Защото някой, който има бизнес, най-често търси бързата възвръщаемост на инвестицията, докато този тип стратегии са по-ориентирани към по-дългосрочно развитие. И дългосрочна възвръщаемост, която най-често е в много по-голям обем. Окей? Okay? Значи, помагай. Просто помагай на Макс колкото можеш на потенциалните си клиенти. Не искай нищо в замяна. Не им говори за промоции, за оферти. Просто давай. Защото който се интересува, ще го намери. В смисъл, със сигурност си е сложил уебсайта си. Със сигурност могат да намерят имейла ти, телефона ти. Ще те намерят, ако те търсят. Но сега давай. Съвет номер 2. Докато даваш, направи така, че да те запомнят. Начинът да те запомнят е да дадеш нещо качествено и да дадеш нещо смислено. Забрави ги всички тези, които правят някакви си а, бързи вебинари, с запазени. А, запазен като вход а, онлайн, така че само определен брой хора да огледат с целта да се почувстват много специални и накрая да им продадат нещо, което на тях всъщност не им трябва и те въобще не са очаквали, че ще гледат нещо, което им продава, направи така, че те запомнят, давайки нещо, абе, да не могат да те забравят, дай им нещо, така че след два месеца, когато техен познат, им каже, абе, ти знаеш ли как се прави това нещо? Нещо си, онлайн, примерно. Да речем, аз ви давам онлайн съвети. Той е съвет, на тебе ти е интересен в момента, обаче не съвпада с стратегията на бизнеса ти. Обаче ти си го запомнил. Защото при нас съм направил нещо, че да го запомниш. Дори ти да не станеш мой клиент. Ако ти ме запомниш, след два месеца, когато твой приятел или колега, който има друг собствен бизнес, ти каже, абе, ти знаеш ли как става това? Ти би му казал, абе, не си спомням как точно беше, обаче има един пич, който много добре го обясни. Сега ще намеря канала му и ще изпратя това видео, за да го видиш, защото много добре го обяснява. Дам ти просто пример с това, което ние правим, за да можеш ти да го адаптираш към твоя бизнес модел. И много хора биха казали, е да, ти да разчиташ на това, че някой ще се спомни. Моля, какво е маркетинга? Много хора не различават маркетинг от реклама. Ето, дори петела се възмути от цялото това нещо. Маркетинга е работа, която ти, дейност, която ти извършваш, за да те запомнят и да те познават. А рекламата е с цел продажби. Има огромна разлика между тези две неща. Затова казват хората маркетинг и реклама. Не казват маркетинг, имайки предвид маркетинг и реклама. Ние пък казват реклама, имайки предвид маркетинг и реклама. Това са две неща. Маркетинг и реклама. Аз ти говоря тук за маркетинг. Когато говоря за реклама, казвам реклама. Съответно, Главната идея на маркетинга е да те познават и да те помнят. Това е главната идея. За да могат, ако днес тези хора, тези потенциални клиенти, нямат нужда от твоята от твоето услуга или от твоя продукт, след време да могат да си спомнят. И когато техни приятели имат нужда, те да могат да те препоръчат. Не, аз разбирам, че това няма утре да ти направи 100 лева. Или 200 лева. Да ти влязат в банковата сметка. Разбирам го, но ти също разбери, че в дългосрочен план, това е нещото, в което ако инвестираш, ще се отличиш от конкурентите си и определено ще даде резултат. Най-малкият пример, който мога да ти дам в момента и за който се сещам, е, че 90% от нашите клиенти в момента идват от тези видеа. Много хора биха си казали, добре, що ще ги правиш, ще видя при положение, че ако някой е готов да плати, той няма да търси в интернет как да се го направи сам. Еми, не се оказват прави тези хора и над 90% от клиентите ни идват от този YouTube канал. За нас работи. Защо за теб да не работи? Сега, може да избереш Facebook, може да избереш Instagram за твой бизнес. Ние сме избрали YouTube, обяснил съм го не в, а, не в малко видео, аз съм обяснявал защо, но ето как аз Изпълнявам този втори съвет. Първия да даваш, втория да направиш така, че да те запомнят. Съвет номер 3. Развивай бранд, на който му пука. Покажи, че на теб ти пука за твоите потенциални клиенти, а не пак повтарям, че всичко е с цел да измъкнеш. Спечели повече. Измъкни повече пари, когато даваш. И това става, показвайки, че ти пука. Как? Е как, ти се сещаш, защото ти имаш бизнес, който аз може дори да не се сещам, че съществува в момента, ти познаваш бизнеса си. По колко начина можеш да обслужиш по-добре един клиент. Посни се, ако искаш видеото, което направих преди време, а, как да имаш редовни качествени клиенти. Нещо от този род а, беше заглавието, където давам пример. И в това видео аз, докато го снимам ми Хрумна, да се обадя по телефона, на фирми и да ви демонстрирам как те ме губят като клиент, защото ни им пука. Защото ни им пука. Докато говоря по телефона и записвам на това видео, аз съм готов да им дам няколко стотин лева на куп. Буквално в същия ден. Но защото те нямат търпението да ме обслужат правилно, без аз да изисквам нищо специално. Просто да се свършат работата. Днес, те днес в този ден можеха да спечелят пари. И те не го направиха. Няколко души ме загубиха като клиент. Нито един от тях не ми върна обаждане. И някой друг спечели тези пари. Така че, ако ти демонстрираш, че ти пука с едно качествено обслужване, наистина един да създадеш удоволствие у клиента, когато ти се обади по телефона, или когато ти пише един имейл, или когато ти пише един коментар, да му обърнеш внимание, и да му покажеш, че не се стискаш, а ти наистина си готов да радеш нещо от себе си, тогава нещата работят по съвсем различни правила. Не, наистина, пусни си го това видео, което ти го споменавам. Пусни си го, защото а, беше толкова... Да, бях подготвил темата, но това да се обаря по телефона беше абсолютно импровизирано. Видеото стана супер дълго, сигурно стана към половин час, обаче виждаш как наживо хората не ми вдигат телефона, защото не стават достатъчно рано, не започват в работа в 9 дори. Те започват работа в 10, в 11. Ели кой си не бил пред компютъра в момента, ще да ми се обади по-късно, никога не ми се обади. Разбираш ли? Ти трябва да бъдеш качествен бизнес. Трябва да покажеш, че ти пука за клиентите. Това е момента, в който да покажеш, че ти пука за клиентите. Защото много бизнеси в момента са се скатали, мислейки се, че нямат какво да правят. Мисляки, си, че в това време на криза, ами това е, ние сме парализирани. Не сте парализирани. Има много работа за вършене. Съвет номер 4. Комуникирай постоянно с потенциалните си клиенти. Или дори с актуалните си клиенти. Какво означава това? А, примерно ние в момента имаме няколко клиента, с които не работим. На пауза са проектите ни, заради създавата си ситуация. Но, въпреки това, от време на време хващам телефона и им звъня. Говорим си, как ти върви бизнеса, какви са проблемите, какво се случва в момента около теб, какво се случва в твоя град, каква е ситуацията, какви пари ще спечеля аз от това. Само си губя времето да им звъня, като знам, че те в момента нямат как да ми платят, защото а, не могат да си го позволят или не, или не можем ние да свършим работа, за която да платят, що си губя времето. Това е момент, в който всяко време качествено инвестирано ще ти даде възвръщаемост. Покажи, повтарям предишния съвет, покажи, че ти пука за тях като за хора, не просто като за машина за пари, които ти превеждат по банковата сметка, факту... ти фактурите. Покажи, че ти пука. Звъни му на този човек. Абе, какво става с тебе? Как вървят нещата? Справиш ли си? Как оказа се? Как върви бизнеса? Оказва се, се, че аз научих супер интересна информация. На част от моите клиенти им върви супер добре всъщност в момента. На друга част обаче им върви много зле. Защо? От тази информация аз мога да разбера какво се случва в бизнеса им. Мога да разбера по какъв начин аз мога пак да им бъда от помощ, какво да ги посъветвам. И се оказа, че в някои от тези разговори. Конкретно се сещам в момента за един разговор а, с клиент, а, с който говорихме в разговора ни. Нещо, което няма нищо общо с нашите взаимоотношения, с услугите, които аз му предлагам на него като бизнес. Но защото аз му се обадих а, или той ми се обади нещо такова, свързахме се, редовно се чуваме, а заради това той ми разказа за нещо, което се двуми, чуди се и аз просто ми хрумна някаква идея, му казах в момента си в позицията да действаш по този и този начин, защото човека от който можеш да купиш нещо, за което ще правиш инвестиция, е в слаб момент. Може да го използваш за по-силно договаряне и да постигнеш по-низка цена. Как? Какво? Нали, свързваме с неговия конкретен бизнес. Но аз нямаше как да му дам този съвет, ако не знаех за този проблем, ако не му се бях обадил. Обади се на тези хора. Съжалявам, това видео става дълго. Разбирам го. Искам да ти го дам, да ти дам това съдържание с ясни примери, защото аз, аз ги правя тези неща, аз ги прилагам тези неща в момента. Аз се чувам по телефона с клиенти всеки ден и включително с клиентите, от които не мога да изкарам пари в момента. Аз инвестирам в тях и няма да спра да го правя, защото благодарение на това ние не сме огромна фирма. Ние сме малка фирма, но ние, ако имаме някаква стабилност, това е благодарение на редовни клиенти не е някакви, които искат нещо за, за, днес, които също ги обслужваме. Но най-вече имаме стабилност в това трудно време, защото знаем, че когато отмине, ние си ги имаме тези редовни клиенти. И дори в момента си ги имаме. Дори в момента работим с тях. Дори да не е напълни обороти. И последния пети съвет, който искам да ти дам. Когато ти правиш всичко това, ако ти изпълняваш предишните четири съвета, направи едно наистина интелигентно нещо. И то е подсигури се, че докато прилагаш тези четири съвета, които ти дадох преди малко, ти създаваш качествени канали за комуникация с твоите потенциални клиенти. Как? Гледай сега. Докато ти им даваш нещо, ти можеш да спечелиш начин за обратна комуникация с тях. Започвам от най-простия пример. Това, което аз правя в момента, е това видео. Това видео ти го гледаш, защото сигурно си абонат на канала. Обаче, Николай, който не е абонат на канала, се оказва, че утре намира това видео. На него му се струва качествено това съдържание и той решава да се абонира за канала ни. По този начин той отваря една връзка на комуникация в дългосрочен план, защото пак казвам, Николай може да няма нужда от нашите услуги в момента, но това съдържание може да има е полезно. И когато след 3 месеца получи нотификация за това, че ние сме качили ново видео, тогава да го видя и си каже, чакай малко, всъщност, аз с тия хора мога да направя нещо много смислено. Как това може да бъде приложимо в твоя бизнес? Да решим, че ти имаш блок. А, да, да решим, че ти имаш блок. Защото, айде да не кажеш някой, че ама ти се занимаваш с видео. Не, да речем, че ти имаш блок. Добре, докато пишеш блок статии, с които ти да помагаш на потенциалните си клиенти, просто им подари нещо малко по-качествено, което да му го изпратиш на имейла, слагайки един Модул, плъгин в твоя вебсайт, чрез който ако те си оставят имейла, могат да получат на момента един примерно PDF съдържание. Някой ден ще ви говоря в, в детайли за този тип маркетинг. Съдържание, което да има още по-полезно, още по-качествено, ако те си оставят имейла. Ти трябва да внимаваш много с тази информация, защото това се води лична информация която не можеш да споделяш и не може да използваш за глупости. Най-глупото нещо, което можеш да направиш, е да ми спрашваш имейл всеки ден с реклами или да проеш тази информация. Това е абсолютно незаконно, ако самия човек не се е съгласил с това. Няма да влизам повече в тези теми. Може да ги разучите. Но, когато ти имаш една нова услуга, когато ти имаш един нов продукт, веднъж месечно можеш да изпращаш имейл на тези хора. Ето как Създавайки едно качествено съдържание, идва човек, с който ти отваряш един нов канал на комуникация чрез имейл, който в бъдеще можеш да го използваш, създавайки една база данни от имейли на твои потенциални клиенти, можеш да ги използваш, за да им предоставиш нови услуги или нови продукти. Или пък за да им зададеш въпрос. Защо не? Окей. Okay? Това видео наистина го подготвих с голямо желание. Наистина се записах един куп идеи, тези, които споделих, тези пет идеи и са наистина добре обмислени. Наистина ти казвам това, което аз бих направил, това, което правя и това, което съм видял като а, нещо, което дава възможно най-добър резултат. Надявам се, да ти било полезно и интересно, но не само това. Надявам се да го приложиш. Ако имаш някакви съвети, извинявай, въпроси, за това как да направиш нещо свързано с това, и мисля, че мога да ти отговоря, нали така, кратичко, задай ми го в коментар под това видео, и аз ще направя всичко възможно да ти отговоря. Естествено, ако имаш нужда от малко по-лично бизнес обслужване с развитие на стратегия или просто консултация, предлагаме и тази услуга, но като цяло това, което ти казах, е 100% това, което вярвам, мисля и правя, и не съм укрил нищо. Така че, ако ти просто се замислиш как да го приложиш в твоя бизнес, абсолютно можеш да го направиш и се надявам да го направиш, защото по този начин всички можем да израснем. Приятели, надявам се това видео да ви е било полезно, надявам се да го направите. Ако го гледате докато все още трае това време, този период, стойте си вкъщи давам ви пример за един куп неща, които можете да правите от вкъщи. Стойте си вкъщи и израствайте, докато си стоят, стоите вкъщи. Не се, не се вкарвайте в тази графа на парализирани хора. Не сте парализирани. Можем да правим много неща. До скоро.